Леко зъбите. На здраве ще кажеш ли на здраве? На здраве ще кажеш. Така. Полека. Миша! Ти си голям пиен! Ай сега мезенци. Айде мезенци вземи си. Мезе вземи си. Мезе. Ей, не мога писал. Мезе си вземи. Мезе. Ей. Вземи си. На здраве си. Така. Само е целуно. Толкова си. Много точно. Леглювците. Забавлява. Дай 5 точки. Дай 5 Някой точки. ще си го прави. Като голям човек. Капитан Мишо. Браво! Браво! Дай, той дава 5 така. Така е 5. Това е 5. Дайте 5. Дай 5, Татьо. Така, дай 5. Как ли Кой бираш? са, че са? Мале как и разпени. Не на задния, не ладока, тука. Супер! Ма ти не са ли напи вече? Той ще размиша. Какая ракета е?